И искате ли да се будите на такава гледка ексклузивна към Витоша? Намирам се в село Бистрица, което е на около 5 км от София, за да ви анонсирам един чисто нов проект на едно блокче на 3 етажа, в което има 8 апартамента, от които 5 3 стайни, 3 4 стайни и 2 къщи по 184 квадрата, към които има и по 2 паркоместа и двор 560 квадрата. Сега ви показвам разпределенията, за да видите за каква страхотия става въпрос. Вижте, дневна 57 квадрата, дневна 54 квадрата, дневна буквално почти 46 квадрата. Като добавка всеки един от апартаментите ще е с подово отопление и газово котле висок клас, включени в цената. Вижте втория етаж. По същия начин. 60 квадрата дневна. Тук са 2 4-стайни апартамента. Вижте. Чудесна работа. Всички мечтаеме за такива големи просторни помещения. Ето ви ги. Гледката ви я показах. Ето го и третия етаж. Между другото, сега ще покажа разпределението и на къщите, за да ги видите. Предлагаме проекта без комисионна, цените са крайни с ДДС. Искам да видите тази стена между апартаментите и общите части. Тук стандартно инвеститорите слагат една тухла. При този инвеститор не е така. Тук се монтира една тухла, каменна вата и още една тухла, за да имаме по-добра шумо и топлоизолация и да не се чуват съседите. Сега ще ви покажа и разпределенията на къщите, за да ги видите и тях. А пък сега ще ви покажа, като приключим с разпределенията, и гледката от втория, третия етаж, която ще се открива към София. Вижте, дневна 32 квадрата, с кухничка, с склад. Ето го и втория етаж. Това е разпределението на къщите. Заповядайте и гледката към София. Не се вижда толкова добре на телефона, колкото аз се виждам на живо. Така малко ще ви приближа, за да видите София и Стара планина.